Да, снимай тунела зад нас. Тата е малко. Ух, една пеперуда направо в камерата влезе. Снимай пеперудите. Избягах. Ау, чакай, че ми се заклещи на Ау, чакай. Заклещи ми се. Хай да снимаме как скачам. Уху. Това е тунела на любовта. Ето колко волни пеперуди има в България. Аз съм волна пеперуда и подскачам на линията. Тези пеперуди ме преследват. Хо-хо-хо. Трябваше да снимаме акото с пеперудите. На машиниста! Хайде да се върнем да снимаме акото на пеперудите. Надолу по линията имаше едно ако на машинист, на което бяха накатани пеперуди, как ви види. И сега се движим към манастира на разбойниците. С скок под скок. Или разбойшкия манастир. Не дей пред камерата да го разказвам. Ама той е приличен. Не, по-добре. Имало един руснак, един турчин, един българин и те се събрали и решили, който направи най-голямо поражение, той да спечели или да вземе най-ценните вещи на другите. Така. И турчинът взел един нож, хвърлил го в гората и видели едно детенце да я плаче. Питали го: Чадо, защо плачеш, бе? И той каза: един нож долетял от небето и удря главата на тати. После руснака хвърлил една брадва и видели друго детенце да плаче. Го питали: детенце, защо плачеш? И той казал: една брадва долетя от небето и отряза главата на мама. И после българин е хвърлил една бомба и видели едно детенце да се смее и го питали: детенце, защо се смееш? И той казал: дядо пръдна и кенефа гръмна. Много смешно и умно. Сега тук ще правим селфи снимка, така че стоп на видеото. Защото вижте отзад какво има. Нищо няма. Тунела на любовта.